Ето го най-малкият милиардер в Холивуд, Осита. Той е важен нигерийски актьор, родом от Мбайтоли в щата Имо. Първоначално мечтаял за кариера като адвокат, но съдбата му била решила друго. Детската му физика го ограничавала от ролите на деца, но това го следвало дори в зряла възраст. Талантът му обаче експлодирал през 2002 година. Той достигнал слава благодарение на комиксите Акина и Окой, Аки и татко на френски, където играе Папа О, заедно с Шинедо и Кедизи. Комичното дуо се превръща в национален феномен. Осита не бил доволен от този първоначален успех. Филмографията му вече надхвърляла 100 филма, включително Дура и Сагата за бебешката полиция. Той напредвал, преминавайки от комичния регистър към по-сложни роли, доказвайки своята многостранност. През 2018 година той разкрил амбицията си да се занимава с политика, ново предизвикателство за този многостранен артист. Но, за съжаление, личният му живот също преживял драма през 2022 година с убийството на по-големите му братя от въоръжени мъже в щата Имо, регион, за съжаление, засегнат от насилие. Оставете по един коментар за него под видеото. Не забравяйте да харесате и да се абонирате.